поредна седмица, поредно видео. Днес ще разгледаме клавиатурата на Cougar 700K EVO. Една изключително качествена, може би high-end продукта на Cougar, от към клавиатура, разбира се. Една клавиатура, която ползвам от доста време. Време е да започваме. Ако, разбира се, желаете да закупите нещо от DesktopBG, може да го направите с мой невероятен, умопомрачителен промокод Перси. Използвайте го по този начин, супер, супер много ми помагате. И естествено благодаря на всички, които са го използвали вече този месец. И така, Cougar 700K EVO. Една клавиатура, която надмина моите очаквания. Ако се чудите защо определени продукти в DesktopBG липсват, защо имам продукти, които там ги, все още ги няма или ги е имало, но вече ги няма, това е защото доста бързо се изкупуват на марката Cougar. Разбира се, марката е доста желана, марката е доста качествена и в момента може би е една от топ марките на пазара. И така, време е да разгледаме Cougar 700K EVO RGB. Едно от най-важните неща, които имаме в момента е, че имаме 1000 Hz pooling rate, разбира се, имаме memory на самата клавиатура, имаме естествено още програмирани бутони, но това няма да го прочитам сега, казах ви някакво неща, които са окей, са важни. Сега ще се прехвърлим директно към самата клавиатура, където ще я разгледаме малко по-обстойно отблизо, за да запознаем по-добре с нея. Напоследък избирам малко по-различен вариант на снимането на ревю, а именно да показвам клавиатурата отблизо и в течение на самото ревю да я разглеждам, да я пипам и да обяснявам определени неща. И най-важното не да обяснявам и да суфлирам от спецификациите, а да си изразявам собственото мнение за самата клавиатура. Пада между другото на Cougar, както виждате, и е доста грамаден, водоустойчив. Имам преди като разгледате нещо върху него, самата вода остава отгоре, не се попива в самия пад, което е вау. Разбира се, падовете винаги се мърсят, това е безспорен факт, но този пад ми е един от любимите. И така, нека започнем с самата клавиатура. Най-важното нещо, от което винаги започвам, е самата конструкция на клавиатурата. Тази клавиатура предлага страхотен дизайн. Да, има доста бутони, за които ще поговорим след броени секунди, обаче самата клавиатура предлага изчистен дизайн, не бих казал, че е претрупан, даже напротив, добавени са определени неща, които да я направят по-функционално, но това не я прави клавиатура, която е затрупана от някакви излишни неща по нея. Нека започнем с нейния дизайн, както казах. Имаме пластмасова лайсна, която видимо е пластмасова, но не е от пластмаса, която като натиснете и пропада пръста в нея. Това е пластмаса, която има малко или много качество и то си личи самото качество, просто тая пластмаса е абсолютно неогаваема, много трудно може да бъде повредена самата клавиатура. Естествено, от към дизайна се счита вече и плетения кабел. Плетения кабел, който е достатъчно дълъг, изобщо не знам защо да споменавам дължина на кабели и така нататък. Преминаваме към една от най-интересните, неща за самата клавиатура, а именно алуминиева конструкция под самите бутони. Това от към дизайна, естествено, обградена с, както казах преди малко, с пластмасова рамка е ние вид. Има логото на Cougar отгоре. И едно много интересно нещо е, че самата клавиатура разполага с USB порт и AUX, всъщност да, жакове за аудио, които са за микрофон, за слушалки. И естествено имате USB, имате един шорткът USB в самата клавиатура, което е... О, вау! Се едно спестява ви доста, така да се каже, пространство в USB-та отзад на компютър, защото примерно аз имам нужда от повечко и ето че тая клавиатура ни го предлага. Разбира се, програмируеми бутони. Ето нека ги видим от по-близо, разбира се, се запознаваме малко по-добре с тях. G1, G2, G3, G4, G5, няма значение, G1, G2, G15000. Имаме доста удобни бутони, които са разположени между другото на доста удобно място, именно ако цъпте някакъв тип игри, да речеме моба, MMORPG, имате някакви макронца, бам, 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 бам. Много, много лесно се стига до тях, до самите бутони отстрани и това лично мен изключително много ме радва, защото, пак казвам, клавиатурата е, не е никак малка безспорно, но сметка на това предлага малко по-практичен дизайн и допълнителни бутони отстрани. Разбира се, мултимедийните бутони, които са типични, нека ги видим по-близо, разбира се, имаме ползиране напред-назад, напред-назад, ползиране напред-назад и RGB, което между другото RGB може да бъде контролирано от тези модове, които могат да бъдат програмирани в самия
самото приложение на Cougar, което е доста адекватно за ползване, между другото. Ето го, моето, ето го моя начин, по който аз ползвам. Цъкам един път тука. Чакайте, ето го. Тук може да сменяте модовете. Бам! Чакайте да ви покажа малко по-нагледно. Изключително качествено RGB, между другото Cherry MKX червени свичове, които много добре знаем за какво стана. Просто тук работата е скапарска и доста адекватна, бих казал. Разбира се, нека все пак видим отблизо и самите бутони на самата клавиатура. Смятам, че за мен те са на страхотно качество. Имам предвид, по никакъв начин не мога да се оплача от качеството на самата пластмаса. Разбира се, не може една клавиатура да е изцяло алуминиева и бутоните дори да са алуминиеви. Така че е хубаво да имате качествени бутони, защото по този начин имате един по-завършен премиум вид на самото независимо устройство, мишка, което разрушалка и така нататък. Хубаво е, цената не е никак ниска. Имаме нитове отстрани, които са, между другото съм забелязал, че са много типични за продуктите на Cougar. Ето тези нитове отстрани, които сами виждате, винаги отварят по някакъв начин клавиатурата и всеки път я правят да изглежда още по-стилна. И много е важно за мен, само искам да кажа много важно нещо, е че клавиатурата има достатъчно бутони на нея, но тези бутони не я правят непрактична или пък дразнеща. Защото има клавиатури, които са набутани с абсолютно безмислени бутони, докато тук от една страна е намерен баланса и е намерено нещо, което един вид да я прави малко или много функционална и малко или много практична. Защото не мога ви набият 3000 бутона и ви кажат, да, клавиатури има 5000 бутона, брат, ползвай я. Няма как да стане просто. По никакъв начин това не ме радва мен. Виждате самото RGB по какъв начин се движи по самата клавиатура. Между другото, аз ползвам този мод най-често, но вие може да си направите каквото си пожелаете от самото приложение, естествено. И така, завършваме самото ревю на самата клавиатура, разбира се. Класа. 700 евро е класа. Това, което мога да кажа за нея, разбира се, над ли какво забравих, хора? Мале, колко съм, леле, какво забравих. Едно от нещата, които мен най-много ме кефят. Кожената подложка под самата клавиатура. Бях свалил за ревюто и си викам по време на ревюто, че ще е цъкнал отдолу. Но разбира се, малко позабравих. Но ето вижте по какво начин се слага. Ето не принудено се случва. Бам! И вече е сложен. Чакайте малко. Бам! Хоп! Вече имаме кожена накитник под самата клавиатура, който ви помага по всякакъв начин, а именно помага ви да не сте чак толкова изморени. Да, не е нещо иновативно, невероятно, но го има. Но го има в цената. И между другото, кожения накитник е доста адекватен, защото по никакъв начин не изпотява ръцете. Не е дебел. Не е дебел до напрено долу или дебела кожа, която да изпотява, а напротив. Не чак толкова да бъде напред, но достатъчно мек, за да е окей. И естествено тънка подплата отгоре с кожа, която не позволява на ръцете ви да се потят, защото знаем, случило ни се, предполагам на всички, да ми се потят ръцете от подобни накитници, така да се каже. Надявам се, това да ви е харесало, да съм бил максимално изчерпателен с моето мнение на самата клавиатура. Аз я ползвам от доста време, доволен съм. Не бих казал, че съм недоволен, дори напротив. Та, което е една от любимите, редвам с RGB-то на TKL, Pure TKL RGB. Две клавиатури, които смятам, че имат изключително адекватна цена. И като за финала на видеото искам да кажа следното нещо. Знам, че в DesktopBG доста често правим ревюта на скъпи продукти, които много голяма част от хората не могат да си купят. Но замислете се, дали ще си купите 3 клавиатури в рамките на една година ефтини или си купите една изключително качествена клавиатура, може да си направите сметките сами. Аз ви казвам едно. Бай-бай! И ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да използвате промокод Перси. Надявам се този превюто да ви харесват. Ако имате някакви съвети, мнения и идеи за напред, може да ги напишете в коментарите на това видео. Се радвам да ги погледна и да ги прочита.